Добър вечер от екипа на Карстели. Днес се включваме с тази красива шестичка. Тройка дизел, битурбо, 313 коня. Нов внос от Дания. Колата е в доста добро състояние, визуално и технически, без абсолютно никакви забележки. Разполагаме с 20 солови джанти с абсолютно чисто нови, но като казвам чисто нови гуми. Можете да ги видите. Дота на гумата е 2024 година, подготвена е за шофиране. Много добри дискове, без абсолютно никакъв ръб. Колата е обслужена изцяло. Нека да я разгледаме отвънка. Колата не е от най-екстровите, но пък за сметка на това е доста запазена и ще има доста добра цена. S-Line 20 джанти, сив металик. Нека да я погледнем отзад. Липсва ни шторичката отзад, но пък за сметка на това би трябвало да имаме и пълно сервизно оборудване. Ето го, крик ключ, допълнителни куки за багаж, отдолу са компресора и пяната. Озвучителната система е Bose. Нека да я разгледаме цялото отвънка. Колата е доста красива и е изцяло подготвена за път, без абсолютно никакви дръскотини отвънка, без забележки. Сензор за дъжд, датчик за светлина имаме, предна камера. Нека да погледнем отвътре. Ето го автомобилчето отвътре. Салон е буквално непокътнат. Подгряване на огледалата. Озвучителна система казахме Bose. Няма кожен салон. Не знам, за някой плюс, за други минус. Имаме автопилот. 4-зонов климатроник. Колата е на 199 000 км. Както виждате, няма абсолютно никакви светещи лампи по нея, няма индикации за проблеми. Волана е в перфектно състояние, без следи от употреба. Много запазена никелова конзола. Колата, между другото, е с въздушна ходова част, както може да се види. Саунд система в генерацията. Auto Start Stop функция. CD Changer, SD карти, Cup Holder, система за телефон, AUX извод, хладилна жабка, книжки на Audi. Колата вътре е повече от непокътната, но разстояние без абсолютно никакви следи от употреба. Имаме Bluetooth система. Нека да погледнем и отзад. Ето го автомобила отзад, по абсолютно същия начин изглежда. Гумировката навсякъде му е перфектна, без следи от употреба. Задните седалки са в топ състояние. Нямаме изгорано, в колата не е пушено. Имаме скисак, имаме аптечка. Нека го погледнем автомобила и двигателният отсек. Фарове с амбиентна подсветка, биксенонови адаптивни предни светлини. Ето го автомобилчето и отпред. Както виждате, колата е абсолютно напълно подредена. Всичките уплътнения са си на мястото. Плътнението на капака е покътнато. Оригинални фарове, няма счупени щитки. Двигател работи повече от перфектно. Няма странични шумове. Чист червен антифриз. Наистина доста добър хубав автомобил.
този автомобил можете да закупите от нас и на лизинг срещу 30% първоначална вноска, без доказване на доходи. Одобрението става до 10 минутки, можете да си го управлявате автомобила в цяла Европа, в цял свят. Както и без първоначална вноска, но с доказване на доходите. Процедурата е абсолютно същата. Всички наши обяви можете да видите на Car City Mobile BG и Facebook Car City. Хубав и приятен ден и ви очакваме на оглед.